Представители на гражданска инициатива против фракинга алармираха относно проблемите, които може да породи отпадането на задължителния ОВОС на сондажите с фракинг. Предложението, което е гласувано на заседанието на този Корепер, който е всъщност комисията, която стопира процедурата, е предложение на българското правителство, гласувано на заседание, което се е състояло на 18 декември. Предложението за мнение е внесено от министър Кристиан Вигенин. Това, което искам да напомня, е, че Кристиан Вигенин беше депутат по време на гласуването на същия този ОВОС, когато беше на предходния етап, и той там е гласувал за такъв ОВОС да бъде направен. А сега предложението, което той внася и което е безропотно прието на заседанието на нашия министерски съвет, очевидно е с обратно становище. За нас остана тайна и все още е тайна. Първо, ние не знаем какво е съдържанието на това становище и основанията, защо такова нещо изобщо е предложено, защото там трябва да го получим по закона за достъп до обществена информация, то не е публично. И другото нещо, което ни озадачи, е защо по процедура ОВОС, която касае Министерство на околна среда и води задължително и само, се произнася външно министерство, становището е негово и не можахме да разберем защо госпожа Михайлова не е задала нито един въпрос, при положение, че това пряко касае нейното министерство. Какви са опасностите от подготвеното трансатлантическо споразумение и ще има ли протести в България? Истината е, че ние все още не сме го видяли, то все още не е публично, но някои части, които изтекоха от сходно такова споразумение, тихоокеанското такова споразумение, показаха много, много застрашаващи за страните процеси, защото дават възможност на големите компании, транснационалните компании, да съдят държавите, когато държавите приемат някакви регулации, които стопират дейността на тези големи компании. В случая за България много застрашени са нашата забрана за добив на шистов газ с фракинг, нашата забрана за ГМО, спрените проекти, които искаха да използват цианиди. Аз се надявам, че тази акта 2 няма да се случи. Вече има голям натиск от страна на гражданите и вярвам, че с всеобщи усилия на европейско ниво, както се случи при предложението за акта, ние ще спрем това намерение за TTIP, което е именно това ново трансатлантическо споразумение. Очаква се Комисията по околна среда към Европейския парламент да разгледа въпросът на 14 февруари и вероятно на тази дата ще бъде солидарният протест, който ще бъде и пред Европейското представителство тук в България, както се очаква да бъде и в другите страни.